Здравейте отново, аз пак съм Илаян и ако ви се струва, че екрана е на една страна, не е. Днес ще ви кажа много неща, ще ви кажа един виц, който съм избрал от трима човека, които ми изпратиха вицове, за което им благодаря. Избрал съм вица на Иван Георгиев от Враца и той е следния. Баща отива в студентски град да види дъщеря си и казва: Дъще, разбрах, че за 3 месеца си успял да изпочупиш 4 прозореца, да направиш порно клипче, в което участваш ти и още 8 момчета, да се напиваш всяка вечер, да играеш комар, да взимаш трева и най-различни наркотици от дилъри, с които спиш и не можеш да им платиш, защото си похарчил парите си по дискотеки. Нещо да ми кажеш? Татко, какво говориш? Никога не съм играла комар. Искам също да ви се похваля, че от BTV ми се обадиха, искат да направим предаване, в което аз ще съм водещ и всеки ден от 8 часа вечерта ще се излъчва всеки делничен ден. Обадиха ми се също от Канал 1, от 7 дни, TV7, Евроспорт, Disney Channel, така че се надявам да ме гледате. Също искам да ви споделя, че не играя на компютъра, сядам изключително рядко, нямам Facebook и Skype, не говоря по телефона, не пия, не обичам пържени картофи с сирене, всяка сутрин бягам по 500 метра, ям по един път на ден и много лъжа. Честит 1 април на всички, както разбрахте, обичам да лъжа. А сега да започваме с сериозната част и важната част, а именно клипчетата. За днес съм ви подготвил 4 или 5, наистина мисля, че са 5, ще видим. Които съм избрал от сайта многозле.com. Да започваме с първия. Hola Lidia, ¿qué tal? ¿Qué tal? Buenas tardes. Es cierto que aquí hace en torno a menos 4 o 5 grados en la Sierra de Madrid, pero la verdad es que el sol aprieta bastante fuerte, no paran de moverse montaña arriba, montaña abajo y por supuesto jugando con los trineos. De hecho, vamos a hacer la prueba, nos vamos a subir aquí con Irene y a darnos un pequeño paseo. Ами да, защо пък една репортерка трябва да се сеща, че микрофонът е включен към камерата с кабел, но като гледаме Руса, простено е. Втория клип, който ще ви представя, ме отказа да ходя в зоопарка и да храна маймуните. Някой може ли да ми каже какво прави тази маймуна? Мисля да оставя без коментар. Продължаваме с третия клип. Този клип е от доста време в сайта многозле.com. Става въпрос за прогноза на времето. Просто синоптичката и е ужасно смешно. Вижте. Das war aber auch nicht schlecht. Also unser Spielzimmerhof, Entschuldigung, zieht jetzt langsam nach Osten. Und dieses Biskaya-Tee. Entschuldigung, es ist ein bisschen früh am Morgen. Also dieses Biskaya-Tief hier brachte kräftige Gewitter. Zwischen 10 und 16 Grad in den Mittelgebirgen noch im einstelligen Bereich. Im Norden und Osten. Да, може би казва, днес в София няма да вали сняг, в България ще бъде 30 градуса, ще има слънце, няма да има облаци. Не разбирам немски, но определено си прави първоаприлска шега. Следващия клип, който ще ви покажа, е на една моя луда фенка, която много се радва да ме види. Сега ще ви покажа една котка, която също много се радва да ме види. Бухи, кажи нещо на камерата. И така, завършваме с последния клип, който съм подготвил за днес. Той е също между човек и животна любов, само че явно Камилата иска нещо повече от човека. Вижте. Kaleyi gezdik. Hazan evlerini gezdik. Yani muhteşem de biraz bakımsız, kale bakımsız. Onu kes. Добре, че не гледам Камила вкъщи. А ти какво правиш? Какво е това?
Нищо. Всичко друго, но не е да я да ви. Аз уча, в момента уча. Какво? Какви сте ли го ти? Питам до кога и няма да учиш. Иляне, внимавай си. След Иляне внимавай в играта. Искам да ви кажа, че това беше финала на третия епизод от За всеки по нещо с водещ мен и Лаян. Благодаря ви за гледането, надявам се, че съм ви забавлявал. Следващия епизод ще бъде или утре или други ден. Коментирайте отдолу. За днес също имам въпрос. Видях, че има един-два коментара само за предишния въпрос, който беше много странен за черните и за белите, но както и да е, забравете го. Сега вижте новият въпрос, за който чакам вашите коментари отдолу. Всеки, който желая, може да ми напише коментар отдолу под клипчето по каква тема иска да говоря следващия път и ще избера произволно един от коментарите и ще говоря по тази тема, която сте си избрали. Това беше и не забравяйте, важното е да си рошав. I'm sexy and I know it.